Водните ресурси са били от ключово значение за хората от неолита. Реките и езерата са осигурявали прехрана чрез риболов. Първите жители на Балканите използвали прости, но ефективни инструменти, като куки от кости, плетени кошове и примитивни мрежи. Риболовът не само поддържа оцеляването, но и е позволявал на общностите да се заселват край водоемите. Доран Клак е един от най-значимите археологически обекти от неолита в България. Разположено край едноименното езеро в североизточна България, селището датира от 5500 години преди Христа и е бил дом на първите земеделски общества в държавата. Археолозите са открили останки от каменни къщи, които се смятат да са най-старите в Европа, както и множество артефакти, свързани с земеделието, животновъдството и културата от периода. Неолитът бележи началото на земеделието по нашите земи. Хората започват да обработват почвата и да отглеждат основни култури, като ечемик, пшеница и леща. С помощта на примитивни дървени рала, сечивал от камък и сечивал от кост, те постепенно създават обработваеми площи, като използват водоеми за напояването на земята. Заедно с земеделието, хората от неолита започват да отглеждат домашни животни. Те опитомяват кози, овце и едър рогат добитък, които им осигуряват мляко, месо, кожа и вълни. Животновъдството допринася за устойчивостта на общностите и е важна част от ежедневието на първите земеделци.